Баба ми Бог да я прости, тя казваше, нали, стига ти толкова, няма за какво още повече да взимаш, да събираш, нали. Добре, какво изпитваш? Ти ми казваш, че понякога се... Той е на приливи и отливи, че понякога се затваряш с колекцията си в стаята. Какво правиш? Подреждаш ли ги? Говориш ли им? Наблюдаваш ли ги? Какво изпитваш, докато ги подреждаш? Ами това е, че това е наистина, че самото подреждане имам чувството, че цяло вечно ще продължа, защото непрекъснато се здобивам с нови и нови. Отделно, нали, от някои серии, които те първа, нали, трябва да набавя, отделни фигурки. В смисъл, една каша, една какафония тотално е поне при моята колекция, защото, нали, занимавих се с други неща, няма как, нали, да, изцяло да се отдам. Повечето, нали, които са, нали, по света, са в по-възраст, нали, по-голяма възраст и като че ли може би имат и повече време и отделят, нали, за това. Мен нещо. Мен ме интересува наистина чисто емоционално какво ти носят тези играчки. Как се чувстваш, когато си с тях, когато ги подреждаш, когато ги пипаш, когато отваряш лицето? В смисъл, има някаква така възбуда, нали, на мига, нали, която отваряш яйца, дали ще излезне тази фигурка, която трябва, дали ще събереш серията. Да. Ние с, нали, съмишленици, така как сме събирали, сме отваряли заедно шоколадовите яйца, имало някакъв такъв голям екстаз, нали? Голяма радост, да. Да, нали? Като някакви малки деца сме. Много е хубаво, че си намерил нещо, да, което ти създава положителни емоции, но когато идват деца у вас, въобще идвали ли са деца у вас и тръгват да се насочват към колекцията си с играчки, какво изпитваш? Значи за сега не ми се е случва, но предполагам, че, нали, ще има голямо желание да живот и здраве някой ден, да, и ти като имаш дете, дете, да, не знам как ще ги опазиш. Еми, аз се надявам наистина, в смисъл, това хоби как така да, да има последовател, нали, от моето семейство, защото, нали, все пак, нали, съм хвърлил една голяма сума за това нещо, пък и, нали, не искам да си голяма емоция. Емоция, да, най-вече емоция, нали, и не искам така, нали, някой ден, нали, тези играчки да... Да изчезнат, изчезнат, да, нали, да бъдат, да, изхвърлени. Да. Аз съм си говорил с една от колекционерките в Белград и тя, нали, по-възрастна жена, и тя ми беше казала, че нейната мечта и, нали, някой ден така ще направи, че ще направи специално музей на, на тези играчки. На тези, да, на фигурки, точковите яйца. Би ли си ги дал твоите в такъв музей? Еми, по не. Принцип ми харесва идеята, но като знам, нали, че емоция, да, и да, всичко това нещо, нали, не би предпочитам, нали, нали, бих направил изложба, нали, какво, но не какво нещо. Какво би те накарало да се разделиш с тях? Има ли нещо, заради което с тях би се разделил? За сега не мисля, че нещо би ме накарало, защото, нали, както казахме, емоцията, в която се влага и самата страст към това нещо, не би те отказал, нали, от тях. Не знам, след години може да мисля може по друг да начин, но не ми се вярва, защото... Едва ли, ти си толкова запален. Аз имам чувство, че всеки изминал ден, особено като почна, нали, да си набавям да си купувам нови серии, става все по-неудържимо. И положението става все по-неудържимо, да, и все по-страшно. Да. Уважаеми зрители, след малко ще ви срещна с един фризьор, който колекционира кукли. Останете с нас, за да го видите. Рекламите по ТВ 7 при нас е много цветно днес. Сега ще видите след малко, защото в студиото на Споделено с Вихра си говорим за странните хобита, заедно с Филип Данауи, който колекционира играчки от чоколадови яйца, и с нас вече е фризьорът Станислав Валериев, който има събрани над 460 кукли. Над 460 са, така ли? 478. Виждаш ли, той си знае точната бройка, Филип. Моите са над 4000, така че... Твоите са над 4000. През един-два месеца апдейтвам, имам си списъци и си ги пиша по дати. Просто е по-лесно, като знам колко съм си купил. Знаеш и на прибавя. Коя дата си купил всяка? Не, не, не всяка. Просто през определена дата си пресмятам колко още съм си купил и така. Да, и си ги броиш, да, и си водиш отчет. По-лесно. За рождени дни сигурно ти подаряват кукли? Не, за съжаление. Не за съжаление? Не. Трябва да им кажеш на тия хора, не може не мога така. Да намеря такава, която нямам. Аха, не мога да... Особено в България. Няма, ти ще ги... Те от чужбина ще ги, ги много изписват. Много солено ще излезе за въщения. Да. Е, като си рожденник, сега приятелите ти пък ще съберат някой лев. Момчета и момичета. Да, моля ви. Защо избра да събираш кукли? Защото са много готини. Много са красиви. И
Примерно, не знам... защо кукли, а не колички, например? Защото количката, какво ще си я търкалям и, и готово. И край. Куклата е, не знам, това е човек, това е някаква визия в едно тяло, която е... Може да й дадеш характер, може да дадеш живот. Как, не знам. Как да й дадеш? Ти кръстил ли си ги по някакъв начин или са общото като бяха име, по-малко което си ги кръщавах, като бяха до 50 на бройки. Ама сега вече ми се изчерпва въображението и сега са толкова бази, много женски имена, не знаеш. Измислям си някакви, но да, те по принцип си имат също имена. От кога датира тази твоя страст? Значи аз още от много малък започнах да се увличам. Но не съм имал възможност, както той каза, бяха много скъпи нещата в България тогава по това време, а и отделно за момче е малко по-нетипично да събира кукли, така че и моите родители не бяха ентусиазирани. И вече след като навърших 18, започнах да работя, започнах да си ги купувам сами и така. А сериозно, помниш ли първата кукла, която имаше? Да. Носиш ли ми я тук? Не, тя е в такова състояние, че просто... Защо е в такова състояние? Не ги ли пазиш? Аз гледам, че много внимателно. Те са на поставки. Ето тези първите трите отпред нашите зрители могат да видят, че са на поставки. Освен това, голяма част от тях са в кутии. Сега зрителите виждат Карибски пирати, е това, нали? Тази серия от Карибски пирати, която виждат на монитора. Джони Деп и Пенелопе Круз. Джони Деп и Пенелопе Круз. Ти се грижиш сега много добре? Сега ги пазя, да. Само че съм минал през тази възраст, в която не съм ги пазил. Особено първата, понеже тя беше една тинейджерка, която се води сестрата на титулярката. Така. И тя беше малко по-нисичка и аз в един момент реших, че тя трябва да е висока, но не разполагам.